Чърчил казва, че познава българския народ от 30 години. Това е един грешен народ, който заслужава да му бъде преподаден строг урок. България, българското правителство и цар Борис III трябва да бъдат наказани. Това е думата – възмездие и наказание. Трябва да се нанесе и морален удар върху населението, за да спре то да носи тежестите на войната. Усещането за наближаващата катастрофа все по-силно започва да се чувства в България. Воя на сирените изведнъж бива посрещнат от една дълбока тишина. Бомбардировките на София показват, че войната е дошла и в България. Трябва да се помнят личностите, свързани с защита на родното небе. Има изумителни съдби сред тия хора, които така и си отидоха от този свят незаслужено забравени. Всеки, който обявява дори символична война, уви, си носи своите горчиви последици. Чърчил казва, дано бъдем победители в края на войната, за да не ни съдят за това, което сме причинили с тези бомбардировки.